Той се завря. Отново се завря. И аз нямам батерия. Имам, да речем, 20%. Защото като не си го използвам, много бавно се изтощава. 24. 3% е мръднало. 3%? 24% не е лошо. Алекс, ела тук. Уха. Ела. Искам да играеш! Супер. Алекс, не виж каква красота на мамо, къде ще го видиш това? Играем Няма да играете шах, гледай в капитаните. Ще играете пак? То шах може да се играе където си искаш. Така е. Ей, тук в тревата можеш. Това ме се е супер. Сега е 8:08. Ей, там дори има и часовник. Ей, там има и часовник. Ако го забравя. Почва. Добре, редица. Странен избор. Световете на дъгата. Това е до там. А сега кралят къде е? Не празнува своето официално избиране. Има сигурно 1000 гости. 1000. Да.